тук сме втора част, но този път сме така. Дали да има YouTube да гледаме, да се сме на други път. Ми е жал тук да си го вкарам джип. Верно? Верно, да. Все, че си го ударям. Каков е лъжчи? Чекай, почнем да сеща. Ама, дерево колко е дерево? Драска бята. Ама ти знаеш, че някой го навъзхава с ключ. Голф ми навъзхава някой с ключ. Отзад да вземата така. Е такава разкема. Циганите там къде го ставаш, циганите го драт. Ега един некой циган, да го цигани ключи. Не верваме, мое, не знам. Стига. Нема не седиш. Го трябва да караш. Нищо да аз си паси кам. Аз си още гледам телефона, сега си гледам тук. Държим си теста ръка. Който ми много горе, може да минем тук, а? Знаеш, ще да по-разгоре да взем. Там това е кал. Или ти видели халогените? Вчера сме в къща. На коя? На нови. Халоген? Беше избирал. Винаги ги правят буклуци вече. Той ми предлага там от това кружче за 50. Бе, мани до това, бе. Данчо ли? Но така предлага и вика с гаранция. Уни изгорят и вика нещо не си направи как трябва и гаранцията изгаря. Мани го? По-какавец. Накъде? Тук. Ние са от тук е така и се прибираме, нали? Да, бе. Ти си от тук само. Он Данчо така прави. Вика, вземи си най-скъпите кружки, има гаранция. И аз вземи нашко, вика. Вика, ти мислиш сега какво трябва. Гаранцията вика отпада. Тази гаранция е измислена, вика. Ами това как наци. Охо, тук е каква е? Тук не да мине. А? Не знам, бе, ти нали караш и снимаш? Да се фани снимай, държи снимай малко ти. Ще коментирам какво стане. Мирана е тук. Лекичко си такова. Леко? И като го усетиме. Газ. Диди, майко, колко водимаш тук? Още се оправдавим. С нов хил да нема всичко наред. Добре, не го гаси клипо. Няма да гасим нищо. Чекай, първо минем тук. Тук сега така няма да газиш. Няма да гасим нищо, не съм изгасил. Още не е язовирал. Качил. Ще правим там горе на... Не беше се още кълта, да. Дали ако ще правим кеше да даде малко тук вода? Да. Да, ако отвориш вода? Тук, ще ви ти жариш. Не от тука. Оти бе. Тука нема качиш. Отче те заврати. Оти не мога да прецениш, че ти мине заницата, но така е край си до там. Те? Винаги тук се влиза. Не връщи назад. С газ. Като такова да искаш да такова. Ама ще ми вкара тук това. Че го преценяваш, бе, че го лажеш. Тук караме по това? Къде ми кара, Сега не можеш да излезеш. Да не заседеме? И шоката да седнеш. Па проблем става. Ще излезеш. Гасим го това. Дай го. Но ти караш ли или... Карам. Няма да извикам това проблем. Ма виж тук после по-забавно да цигаме клипчето на YouTube. Не е така да? Стой ме от тука ли? Те от тука мини и отдолу от тука.
Колко се е качил да знае. Абе, тук са си направили бунгало. Как бе, това на Дъргошинец. А има и една такава, не знам да си видяла една такова с камери. Къще. Она е коли, мама. Не може там да са. Тия. Заплати джимоток. А от тук може ли отденат да си излезне? Къде отдават? На мечката къде. Тук значи излезнеме на киноцентър. Там се Може да прибере, излезе. да. Това е дърво бутното. Да не се минава, ние ще минем отгоре. По горната сигурно. Бати, някой реши тук да си загадай. Те виж къде е. Тук. Но няма път тук. Има бе, има път, не го ли видиш? Този някой софиянец си реши тук да му карам от това. Иначе разтовари, че Ехе, път да някой го купил. И забрави, оти се го тури това. Оди са малници. Тук ли си тя? Тук си. кое? Тате, горе си пато, още телефона, отима големите. Аз телефон не мога, бате. Аз гледах настрани. Тук ще гледа. И се тази поцена, да. То в десно. Те така да разбирам. Лойки. Да ми карам от дупките и тук, ако заседем черно долу, да ми пукам два шамара. Лойка тук от дупката влада. Няма бе. Я видим, къде караш? Няма как. Айде да изгасим.